Била си криво дете. Крива, да. А сега като кажеш, че имаш повечето ногачи, печат ти слагат. Защото трябва да са минимум 10. Татко в НДК-то светнаха лампите. Залягам под масите. А той те търси. Ама не, вие ще ме напият. Още сега. Как ще пея до вечера? Ще пееш с настроение. Леко подплинала. Гера. Ако не, аз излизам. Там заставам, почвам да пея. Ти ако искаш свири. Ако искаш, викам това си вече. Той. Бяха много хубави времена, защото се събираха всички изпълнители. Сега вече повечето сме самостоятелни, нали? И някакси няма кой всички да ни събират. Аз се прибрах с 1500 лева, когато дойде Жоро Илиев, а пуснах само една единствена песен за цялата вечер. Чакайте, нали са лоши времената, нали се хейти, че са страшни и така нататък. Лошо не казвам. Ние на тази планета, българите сме ни от най-щастливите хора, въпреки че все още не сме го дооценили. За мен е кръчмата, моята болка, моята радост. Там е истината. Здравейте, приятели! Пак съм аз, Христо Рочев, а вие сте с Баркаст. Това е онова. Подкаст в бара. Днес е един хубав ден. Опа! Да ги спирам? Не. Днес на гости ми е една жена. Една жена с голямо Ж. Аз я познавам много отдавна, а тя мен не. Аз съм голям нейн фен и за мен е удоволствие и чест, че тя ми гостува днес в бара. Дойде момента да ви представя моята гостенка, а тя е през гората мина секс машина. Здравей. Снежи, добре дошла. Добре заварила. Радвам се. Много ми е приятно да те видя и се радвам, че знаеш песните ми. Всичките. Радвам се, че си в моя бар. Благодаря. Чувствай се като у дома си. Много сте гостоприемни и усещането е добро, след малко ще разсъбличам. Става ми топло, защото е готино, весело. Това е един друг формат. Тук много не се събличаме. Така ли? Ема не. Аз по принцип пък не се събличам, ама като ми стане така разгорещено и като ми стане хубаво, хората, енергията, която е около мене, и тогава се събличам. Добре. Доскоро казвах, в нашия бар всичко е позволено. Сега изведнъж ми хрумна да кажа, че можеш да правиш каквото си поискаш. Нали? И преди да си кажем на здраве, защото сме в бар, всички гости ги питаме едно много важно нещо. Колко си готова на предизвикателства от 1 до 10? 100. Добре ли? Аз винаги по принцип живота ми е предизвикателство и... Така е, ще ми разкажеш надълго и на широко. Да си кажем на здраве, колко е хубаво. На здраве. Обаче рай, ресторант, рай, това... А ти видя отзад ресторант рай ли? Да. Аз някога съм работила в този ресторант и съм имала такива хубави приключения. Да не би да сте вие. Надали е в този точно, но ще ги питаме. Този е на нашите приятели, които ни помагат да съществуваме. Намира се в Надежда. Супер. Вероятно не е този, защото този е с детски Не е кът. този, да. Но пък звучи добре. Да. Отпускащо ресторант рай. Аз имам някакви въпроси. Първо да кажа, че съм ти много благодарен, че си тук при мен. Аз в една далечна част от моя живот бях диджей и знаеш колко пари съм изкарал на твой гръб. Сигурна съм, радвам се обаче. Много се радвам така някой от колегите, като каже: знаеш какви пари правим с вашите песни. Благодаря. Правете, хора, правете. Бъдете живи и здрави. Изкарвайте. Живота е такъв. Работата ни е такава. Музиката е песен. Да, точно така. Аз те познавам от много отдавна, както казах, но има вероятност някои от нашите зрители да не знаят за тебе. Затова с някакви кратки въпросчета да им разкажем някакви неща за тебе. Аз, както се сещам, се подготвил, имам сценарий, който обаче винаги не мога да го прочета, не мога да намеря какво съм си записал и винаги импровизирам и става супер. Това е като аз чета някоя песен. В един момент минавам на собственото си въображение и моят текст и казвам: това е авторско. Това ти си намерила кукичка. Да. Винаги така, помагам си, поглеждам и захвърлям. Някакси не ми се отдава да чета и да... Ще стигнем и до там, но преди това
искам, както всички, да ми кажеш от най-ранната си детска възраст, от кога имаш спомени. Има хора, които си спомнят когато са били на 2-3 години. Има хора, които не си спомнят до училището. Кажи ми ти, като има върнеш... хора, де си спомнят даже като бебе какво са правили. Има, да. Да, моя син е така. Майко, спомняш, аз си спомням. И аз направо се шашкам, викам ти, как помниш бе човек? Той помна като слоновете, викам, браво. Аз си спомням, да, но чак бебешка възраст, не. Аз съм израснала в нормално работническо семейство, въпреки че, нали, баща ми беше член на партията. Бяха такива времената. Абсолютно нормални, нито сме били някакви богаташи, нито сме били някакви по-специални работещи хора. Майка ми работеше към Български земеделски народен съюз. Само, че съм от фамилия, която всички изучиха адвокатура, изучиха дипломация, мой братовчет, инженери и така нататък. Пък аз не успях. Просто. Не, според мен ти успя. А те не. На другото място, да. Там, където моя Войчо казваше на времето на майка ми, любимия ми Войчо, който е любимия брат на майка ми, казваше: Маре, тая Снежинка, колко добре се оправи с този живот, как се справи на точното място, на веселба, купони, живот си живе и пари си изкарва. Отстрани погледнато, може би е така. Аз там успях, където е на веселото, в Министерство на удоволствията. Завърших го него и съм благодарна на Бог за това. Да, това е супер. Добре. За училище, какво ще ми кажеш? Имаш ли някакви спомени? По-скоро, всички имаме спомени, по-скоро ми е интересно някакви... спомени имам от училища, между другото, от много такива, малко даже дивашки истории, де. Аз от 1 до 8 клас съм учил в 133-то Александър Сергеевич Пушкин училище. Там се кандидатстваше на времето. В тези години бяха английската, математическата и руската гимназия, нали, дипломатическия корпус на руската гимназия. Аз нормалното. Но понеже се приемаше там с... плюс изпита, който се провеждаше, ще се приемаше членове на партията или смесено семейство между българин и руснак. Mm-hmm. И аз малко да кажа откровенно, с помощта на Чичо ми, много известен лекар беше той, на татко ми брат, любимия ми Чичо, Сенко Накчийски, уши носи гърло, с негова така препоръка, малко с помощ отстрани, изкарах изпита и ме записаха. И беше много забавно, защото аз не знаех пъкел руски. И в един момент се озовавам между хора, които говорят само руски, от 1 до 3 клас се учеше само руски език и литература. Български от 3 клас и английски започнахме да учим. Тебе те хвърлиха в дълбокото само на руски. Не, аз се хвърлих, защото моя приятелка в детската градина ми каза, че кандидатства и ще бъде приета в руската гимназия. И аз съответно тропнах къщи, понеже съм много глезено дете. Нашите много ми трепереха. 2 брак на майка, 2 брак на татко и, нали знаете, моето и твоето бият нашето. И вече те на години просто е така. Всичко, каквото пожелая, штракам с пръсти, е мое. Разглезена такава и като казах на татко и татко, брат ми, обади се на доктора, на Чичо ми. Той тогава завеждаш отделение в поликлиниката на ЦК на БКП. Изкарали сте връзки. Да, няма какво се лъжеме, да, с връзки, но не, аз и кандидатствах де. Знаех няколко песни, знаех едно стихотворение, но след това беше много страшно. Защото пък не разбирах. Всичко се говори на руски. Класната ми беше, любимата ми класна, между другото, но много строга, но справедлива. Много ни тормозеше с партийния билет, ни държеше по 1 час прави. Изобщо бях попаднах във филм на ужасите. Само руски и аз. Майка, като ме взема от училище на обяд, какво учихте снеженци? Аз викам, не знам. Нещо на руски? Не знам, не разбирам. Леле, беше страшен кошмар. И татко, като почна да върти едни плочи, тогава имаше грамофони, като почна да върти само руски приказки, такива песнички, викам, аз музикално училище ли съм, нали, и забрани на майка, въобще на руски ще говорим. Но татко, понеже си имаше така, тогава си беха такива времената, нали, голямия брат, русофили малко, татко, даже на майка ми в родата му викали руснака, аз не знаех. Така на парола, нали, руснака ще дойде, просто, защото те високи, такива бели мъже хубави.
И някакси, нали, малко и от тази страна, че са комунисти, пък, нали, вече и съвсем. Така и се почва една мъка, едно учене, един език, граматиката е страхотна в руския език. Чудо беше. Сигурно като ти е дошъл трети клас вече да говорят на български, тебе ти е било все едно И вече. на физически. Само си помислете, че Владимир Лободин ми беше преподавател по физическо. Руснак и физическото беше на руски. Всичко. Всичко на руски. И вече стана трети клас, почнахте и на български. Да, и вече... Не, аз... Там до кой клас беше в това училище? 8. След това? Обидих се на моята класна, която вече, понеже майка ми вече стъпи в длъжност там на председател на родителския комитет, не е много горката, тя какво да правите, нямате избор. Вече частни уроци, много се обидих на моята класна, защото ми направи, плаках там за един изпит по география и те ми направиха, за мен беше предателство с комисия да ме изпитват, обидих се. Класната беше вкъщи, няма да забравя моята. На татко Бог да го прости на рожден ден на 18 февруари. Аз отидах дирекцията и си подадах за напускане. А ти беше сърдита? Аз бях сърдита на всички. Защото не ме дооценяваха. Някак си, защото аз се борах за някаква оценка, значи аз надмогнах всичко. Аз даже почнах да бъркам български до такава степен вече. Аз след това каква мешавица направих с сърбите, изтрих всичко руско и минах на сръбско. Така се обърках, обмешах. И до това ще стигнем. Да. Имаш ли село? Имаме, но аз съм така в години раждана на моите родители и по-скоро войчо ми и война ми бяха. Имахме, нали, села, вили и така нататък, но там нямах баба и дядо, защото те бяха починали. На 3 годинки почина последната ми баба на майка ми майка. На 3 или 4 съм била. И ходех при войчо и при война в квартал Княжево. И те ми бяха като дядо и баба. Всички като отидат някъде лятото по селата, аз отивам при войчо и при война в Княжево. Питам за селото, за някакви магари, дали някой правил. Дали ще е Княжево или ще е някъде Рачанско. Аз по селата много се плаших. Ние имахме вила. Тук в едно село Ковачевци, Радомирско. Но там направо ме отвръщаваше значи, в този период на години се плашах от животните голямите, като минават крави и такива добитък. Аз се плаша от пернати, не ям, пилешко, примерно. Плашех се от миризмата, ме лъкаше и това ме ужасяваше. И като ходехме на вилата, аз се избягах някакси ако може аз да не пътувам с нашата. Не е било твоето? Не, а татко селски човек, той имаше нужда от земята, да съди, И някакси на мен, само като събираме с братовчетките ми, другото Ковачевци живееше леля ми, Самоковско. И там така сме ходили, нали, като се събираме, те даже до тях ферма за кашкавал. Миришеше ми на пресно не ядех. Някаква такава... Била си криво дете. Крива, да. Но в селата определено не ми беше окей. А сега толкова ми харесва селото. Сега са по-различни селата и на мен сега ми харесва. Даже миризмата така не ме убива, примерно на домашни животни, нали, добитък така. Друго е селото, излизаш на площада, минава кордоновце, блеят. Друго е, сега, нали, пея по събори и по такова, даже ми е приятно, чувствам се комфортно в селото. Да, готино е. Защото майка ми е от София, пак татко от провинцията. И някак си, като че ли, нали, аз съм даже от един от най-старите квартали, може би тук Коньовица го наричат във времето, а сега е Красна поляна, Разсадника, там тази част. Този район, и си виках, аз съм софиянка, какви села ми. Татко мирише ми, той ме квоти ми, това е хляба, това е живота, викам, не. И така. Интересно детство. Добре. Я ми кажи, спомняш ли си, примерно, първото море, на което отиде сама, без родители? Да. И там беше много... Всички го помним. Да, беше много забавно. Разкажи ми. Ние си имахме, аз имам една най-добра приятелка, която вече не съществува в моя живот, но ще я спомена така. И с нея и още една друга приятелка, то беше бягство това море. Избягахме, за да отидеме.
И понеже ходехме в Несебър, Стария град, аз съм тренирала лека атлетика на времето, около така няколко години. И там повече се събираха спортисти. И тя пък, моята приятелка, там си ходеше, имаше една баба в една къща. Как няма го забравя, като ме опънаха на плажа и ме изгориха. И 3 дена, така, бях в стаята и хазайката ме мажеше с кисело мляко. Щях да умра. Това беше лек кисело мляко, да. Кисело мляко, ама то трябваше по една каса да купуват моите приятелки. Рано сутрин отиват, сърдат, аз така умирам. 40 градуса температура и червена, и гора, и нито мога да легна, нито мога да седна. Права стоя разкрачена така в квартирата. Как няма го забравя? Това се помни. След този разказ няма да задам следващия въпрос и не просто ще го метна, но не искам отговор. Ще да кажа дали там си се оглеждала за гаджета, това, онова. Но ти като си била на леглото... Не, аз бях на леглото, ма искам да вмъкна нещо, което нека... ако искат да ми се смеят, аз по принцип обичам да съм откровена. Аз имах гаджет в детската градина, извинявайте. Няма смисъл другото да ме питаш. Да. Съжалявам, просто съм. Не е нещо, нали, просто... Аз не си спомням, но майка ми е казала, че аз в детската градина съм имал няколко гаджета. Виждаш ли, че не... И аз... Не съм само аз. Да. А пък сега в днешните времена не било редно. Викам, добре, как като малък никой не ми е казал, че не е редно. Даже са ме толерирали едва ли не. Браво, браво, ахаха, колко гаджета имаш това. А сега като кажеш, че имаш повечето на гаджи, печат ти слагат. Ама не, печат ти слагат сега, знаеш ли защо? Защото трябва да са минимум 10. Затова е печата. Ти го сега каза. сме много модерни. Имаме го записано. Не, потвърждавам го, аз работя с хора. Знаеш, че идвам от механата. Виждам хората как живеят. Имам наблюдение, имам деца вкъщи, нали, имам приятели. Аз по принцип контактувам с млади хора по принцип. Трудно ще ми е, Снежи, но на твоя отговорност... 10, ама чакай сега, ние не говорим само, нали, за секс. Но и за това, нали, да, аз те разбирам. Душевен, енергиен, приятел за маса, приятелка за сериозно, разбираш ли? Да, добре, аз го другото вече още не е. Аз те чух и ще го интерпретирам по най-удобния за мен начин. Толкова са хубави сега и модерни времената. Аз малко съжалявам, че не съм в тези времена. Къде си? Тук сме? Не, в смисъл, че сега ако излизам аз от училище, сега ако ми е абитуриентския бал, примерно, това са едни такива моменти, дето се раздаваш на макс, всички дават всичко за теб, някак си ни такива. И по-свободно. На времето, аз, ако трябва да бъда откровена, съм влизала по дискотеките през задния вход. Защото нямам тескере и не мога да влезна там, където искам да влезна. Аз сега е свободно. Имам няколко истории тук, които са разказвали хората точно за такива. Ванди, наш приятел. О, да. Той разказа как на село избягал да отиде на дискотека и вика, аз танцувам и по едно време вика, чувам диджея казва, айде за най-танцовалната баба, и виждам, вика, баба ми с бастуна, как маха, и вика, ще ти щупа главата. А мене татко в НДК-то светнаха лампите, аз залягам под масите. А той те търси? Ми търси ме и ме биха. Дискотеката буквално за косата ми изнесе. А татко висок, грамаден такъв. А после ме пускаше тук на булевард България, имаше една дискотека. Даже идваше да ме прибира вечер след дискотека. Какво да правят, като не мога излеза с мен на глава. Булевард България, долу в Подеза. Ритъм, да. Аз от Ритъм я знам. Пак аз по-надолу беше. Беше супер. Но на НДК-то дискотеката също боулинга, тя беше там такъв срам брах. Мале, ужас. Добре ти е било. Да, ама точно си в разгара вече. Почваш да танцуваш. Лампите, да не казвам, че из полиция. Виж, само да ти кажа, че хората, които гледат в момента, им е много интересно да прескочиме този момент и да отидеме по-натам. Аз така нарочно, за да ги дразниме. Да, почваме от началото. Да, не отиваме. И въртиме. Теки ще каже, добре, какво ни интересува сега в училището? Коя дискотека? Като беше, скъпи приятели, една от най-модерните и актуалните, аз бях модерна, само да ви кажа, дискотеки в София. Да. То и сега е така. Така е, но сега в смисъл, нали, повечето неща са в студентски град. Вече не е чак толкова
нали, такова. Там са по-модерните неща. Ние нямахме чак такива неща в студентски град. Имаше си тук определени дискотеки, дето трябваше да сме в тон с модата. Кога беше момента, в който ти започна да усещаш, че ставаш популярна? Факт, не може да кажем. Ти си силно разпознаваема, много популярна. Вярно е, че хората те свързват с част от един дует, но сама по себе си... От едно друго време. Ти си много популярна за онова време. Да. Аз съм израснал с вас. И ми е много интересно и винаги ми е било любопитно. Как е така? В кой момент ти усещаш, кажеш, май нещо се случва тук? След голямия бум на един от албумите ни, българска музикална компания, въпреки че първият албум Снеги лъч за обич, който издадах в аудио-видео с господин Енчо Касъмов, пък тогава много се завъртя, тогава имаше Радиосигнал Плюс. И имаше така там по-така сълзливи песни, имаше и весели. И се завъртяха много, в смисъл, нали, вечерния бокс с поръчките на дадена песен. И аз имах една песен, Върни си, сине мой. Много я поръчваха. И работехме в едно заведение. Почнаха да идват така и младежи, подписват, викаме. Но най-голямия бум беше след Секс машина. Тогава вече беше голямо вау. Като се завъртя и клипа, вече песента тя набра скорост преди да е сниман клипа, защото аз имах една лична трагедия тогава. В този момент дъщеря ми беше бутната от кола и забавихме снимките. Снимките на клипа, да. Но тя песента си, Ама тя тръгна... Тя си избухна. Въпреки, че по концертите, които правихме цяло лято, нали, с София Кабел, тогава известен Бойко Брайков, за което му благодаря, Бойко, обожавам те. Ние по цяло лято тръгвахме на турне. И от целия албум, нали, така бяха преценили нашите продуценти, заедно, нали, с телевизията и момчетата там, че ще наблегнем на песента Мераклия, защото беше една като underground. Не Мераклия, Смотан си. Да, Смотан. Една много сладка песен. Да, знам я. И някакси тази песен на нея, започваха. Обаче, нали, с нея, с нагласата за нея тръгваме. Тя се води като хитова, така решават нашите продуценти. Обаче Секс машина изби рибата и стана едно голямо вау. Ма буквално за часово време 24 часа, след като се завъртя песента. Тя Смотан си ли беше малко наподобяваше на... Тя вече с БМК, нали? Смотан? Да, българска музикална компания. Смотан си мисля, че тя беше малко ми наподобяваше на Калина... На 4-4-2 или нещо. Не. Или не. Тръгнали са български юнаци. Тази наподобява една песен, която имаме клипирана. И всъщност на тази песен дори съм снимала моята дъщеря. Марко, неговия син, участва. Направихме нали, клипа снимахме малко в едно заведение, в което тогава работехме. И сред природата и тя сещам се за коя песен говориш, но тя е друга. Тази беше абсолютен underground и духови инструменти. И някак си, нали, като излезне концерта, като ни представи Бойко, и е интересно да се забие с нещо здраво. Въпреки че принципно винаги излизаха напред по-нови, по-слаби певци и след това накрая сме, нали, примерно Руми, Бог да я прости, Петра, ние така бяха подредени, нали, нещата. Но тази песен вдъхваше заради самите първи тонове. Тромпети, саксофони. И някакси беха решили, че това е песента, която бумка. А вие по една песен пеехте на участие ли? По две. На концертите няма как. Ние сме Тогава Бойко ни събираше от всички фирми, музикални компании. Тогава имаше Magic, имаше Съни, имаше Ара, имаше Пайнер, много БМК. И от всички, Милена Рекърдс, от всички компании. Тогава нямаше както е сега, примерно, Чичо Митко има телевизията Планета Пайнер. Пък това, да. Тогава си беше всички сме накуп.
Да. Имахме награждавания края на годината, имаше концерти, На имаше нов фолк наградите, как? Нов фолк, Марги Лозанова, да. Нов фолк. И бяха много хубави времена, защото се събираха всички изпълнители. Сега вече повечето сме самостоятелни, нали, самосиндикално се продуцираме, издаваме и някакси няма кой всички да ни събира така. Ами ще ти издам под секрет. Има и съвсем скоро ще ви събере. Айде, чулте Господ. Браво, бе Боже, това коледен подарък ли е? Да, има една идея. Много хубаво. Ще напълним арената. Ма трябва, бе, човек, това нещо трябва. Мога да ти кажа как ще е заглавието. Как? Ретро Чалга концертът. Браво. Да. Ще стане. Ще разбереш естествено. С песента време. Ще разбереш. Добре. Случва ли ти се... Това е един малко странен въпрос, ще ти задам. Да. Случва ли ти се, ти работиш някъде, пееш и клиентелата да бъдат по-особени хора, ще кажа, примерно да са някакви известни бизнесмени, тогавашните мутри, да се стреля около тебе, да се случват някакви такива неща. Просто интересно ми е да ми кажеш дали ти се случва такова нещо. Случвало ми се. Ма то весело. Пак е весело. Сега е весело. Винаги е било весело. Имала ли си такива случки? Има тръпки, ама то... Такива случки. Да, имала съм, да. Аз, примерно, веднъж ми е бил клиент Жоро Илиев. Работех в Кошарите като диджей, заедно с оркестър. Аз работя толкова години в Кошарите. В Кошарите, заедно с... Господин, година? С оркестъра. Не го познах този човек. Ме назначи... Така ли? Беба ме назначи тогава на работа. Да. Майка му живи и здрави да са семейство. Да, и работех там заедно с оркестъра и веднъж преди много време дойде Жоро Илиев като клиент и всички бяхме много щастливи. Включително и аз, който бях 10-та дупка на кавала, аз реално моята работа като диджей беше да пускам фоновете, дупките на оркестра, когато те почиват. А ние къде бяхме? Ами тогава точно... Кои пееха? Пееха Венера с Атеш. Атеш и Венера, заедно работихме, значи може някъде да сме били тогава. Със сигурност. Ние работиме толкова години там. Венера, а пък аз продължих. Генчо беше клавир. На клавира. Имаше един Бузукито. Те се сменяха. Да. Както и да. Но тогава, в този период, клиент ми беше веднъж Жоро Илиев, защото натам ще отидем да ви скажеш някакви мутренски работи. И аз бях много щастлив. Тогава, за да им е наясно на хората за какви времена говориме, аз работех за 30 лева надница като диджей. И всяка вечер, въпреки че аз давах дупките на оркестъра, но много се познахме, те също ми даваха, се прибирах с 100-150 лева. Майка ми взимаше около 400 лева заплата. Така е. Така. Тогава, същата вечер, аз се прибрах с 1500 лева, когато дойде Жоро Илиев, а пуснах само една единствена песен за цялата вечер. Да. Една единствена песен. Чакайте, нали са лоши времената, нали са хейти, че са страшни и така нататък. Лошо не казвам. Всички хора в сферата на шоу-бизнеса бяха много уважавани от тези момчета. Лошите. Нищо от те са лоши за някой да бил непослушен. Чакай сега, всеки си има бизнес. Всеки си има негово поприще, където се налага, примерно, ако ти си ми извадил едното око, за ти извада и... Примерно говориме, нали? Но ние какво общо имаме музикантите с това? При нас хората идват да се веселят. Разбира се. Само, че едни ни тормозат само с ръкопляскане, пък други ни черпат. Ето това е разликата. Да. И да довърша, бях много щастлив. Видя го този човек, щастлив съм сега, след което случи, аз съм имал честа да го познавам, защото това е човек, който всички го познават, всички знаят за него, за добро или за лошо, без значение, не ми пука. Да. За мен е чест и беше готино. Готина част от моя живот, че съм стигнал там. Познавам невероятни музиканти. Супер е. Пак казвам, това беше оня ми живот, когато бях диджей. Да. И това е мисълта. Разкажи ми някаква така история.
Чувал съм, мой приятел също, Радо Шишарката. Дон Шишарон. Сигурно го познаваш. Ама този човек, нали, това е Дон Корлеоне в нашия музикалния бизнес. С Радо... Той ми е голям приятел. Обичам го. Радо е в Германия на участие. Поздравявам го. Цялото му семейство. Силвия, съпругата му. Самуилчо, обичам ги. И с него много сме си говорили, защото пък аз последната ми работа като диджей беше на Приморско в една дискотека. Да. И там го викнах. Той беше по морето и всяка седмица правеше пълно участие, нали? Да. И там много сме си говорили с него. Той ми е разказвал за планините от пари. Планините от пари. Кажи ми нещо такова. Ма то вече като... Малко като клише вече. Супер, имаше пари. Давай с клишето. Не, така имаше пари. Много пари имаше. Няма смисъл да се лъжеме. Но беше хубаво, да. Това, че някой път човек се притеснява, нали, след соца, че след всичко, което, нали, примерно е подредено. В един момент, вау, патлака и парите, някакви такива всички хора в тези години, които сме били, нали, млади, дето се вика тинейджъри, нали. То ти е интересно. Аз лично имам части от живота, които не са, нали, окей, тъжни и така нататък, но и мене ме е било страх, и аз имам моменти, като знаеш, че, нали, хората срещу тебе са с оръжие, но бяла съм на всякакви хора. Аз обичам хората, усещам ги енергийно, чувствам се добре. Когато се почувствам добре в обстановката, съм спокойна. Но нормално, и той сега има такива времена. Айде сега пък да не се лъжаме с тези балончета. Сега е много по-зле. Да, пиклювци на по 15-16 години, дето не знаеш какво мога да... Нали, защото, извинявам се, но тогава нямаше такива, нали, весели неща, дето се развеселяват. Появиха се сега от някъде млади и богати хора, които нямат обаче възпитанието на богати хора. Защото тогавашните богати хора... Тяжест, да. Да, те бяха на място. Да, никой не казва, че са били най-прекрасните хора, но бяха на място хора. Държат си на думата. Докато тук някакви... Да. Не. И тази буржуазия, защото, примерно, ето аз съм софиянка. Живяла съм в София. Сега учила съм в елитно училище, в което съм учила на главния архитект на София, примерно тогава на внучката, художници. Дори ако трябва да бъда откровена, дъщерята на Коста Цонев учихме в едно училище, дъщерята на Чичи Баба, един от сегашните в сегашното... Някакси с хора, които като есенция имаше буржуазия. Моята братовчетка имаше роял вкъщи, всичките учеха, свиреха задължително, нали? И знаеше се, че има буржуазия, елит и по-обикновени хора. А сега, извиняй, ама от някъде, да не говоря, че и казина и така нататък, удариш джакпота и вече на другия ден си министър. Сега малко по-различни са нещата и всеки втори с малко парици може да се прави на герой, а и не знаеш, пак повтарям, на какви субстанции е. Опасно е така, много. Че по него нямаше това нещо в онези времена, за които толкова много се плюе и аз дори малко, нали, това хейтене не ми харесва, защото в смисъл някакви деца, които деца вика са чували от майките си и бащите си. Мисля, аз какво да направя, че така ми е преминал живота, че съм срещнала точно тези хора. Аз признавам за себе си, че съм... Ето, аз имам 2 деца, които нямат нищо общо с мене. Те са такива скромни, те не са някакви вау, нали? Пък аз съм била малко по-палава, искала съм с шепи да греба, нали? Примерно искам всичко и сега... Нали, различни хора, не можеш да съдиш ти време, в което едно сега аз да съда времето на турското робство в България или нещо такова. Нали? Как можеш да съдиш времена, в които ти въобще нямаш никакво дейно участие? Само си чувал. Ще дойде време, в което може би много истини ще излезнат. Нали? И тогава няма смисъл, хора, разберете ме, да съдим един друг. Има грешка, има и прошка. Времената са били такива, хората са били такива. Сега се променят. Но в никакъв случай аз дори съм щастлива в живота си, че сега нямам тинейджъри. Децата ми пораснаха. Имат свои деца. И няма да трепера за това, което се случва по клубове и дискотеки. В момента на този етап.
Да, неприятно. Аз имам тинейджър и се притеснявам Много е за притеснително. момента, в който ще тръгне да ходи по дискотека. Наистина, много по-опасно, отколкото... Ето, татко идваше и ме забираше от дискотеката, примерно. Светкаха лампите и за кой ще... Айде влезде. Да не цитирам имена. Влез вътре да си вземеш детето. Ще го вземеш, ама знаеш кога. Я ми кажи нещо за БМК. Чува ли си го това нещо ти? Трите букви са любимите ми. Имам лепенки вкъщи, стикери, залепени още. Стоят си от време. Оно. На бял фон, зелени букви. БМК. Много красиво. Българска музикална компания. Как може за човека, който те е създал, да не ти става хубаво, като заговориш? Все едно да говоря за майка ми. Много ми става хубаво. Такива хубави спомени имам толкова. Всъщност, моята приказка започна с тези хора. Само да кажем, не, кажи го ти, за хората, които не знаят, а те повечето вероятно не знаят какво е БМК. Да не ни съдат пак, това е българска музикална компания, създадена от Слави Трифонов и Куку Бенд. Топ. Те са единствени. Нямат в България, това са те. Да, аз съм голям фен на Слави и Куку Бенд, от както съществува музиката и откакто аз разбирам. Да. И, т.е. Аз също. И аз, когато разбрах, че те ще правят музикална компания, аз казах, вау, че сега говори, съм настръхвал. Аз също настръхвам, аз и си толкова казах, им се вау, радвам. с този звук, който... защото те имаха специфичен свирня. Те са различни от всички останали. И казах, с този звук да не са само те, ами да има други. Няма никакво значение кой ще пее. Важно е кой ще свири. Кой ще свири, да. И там нямаше силно разпознаваеми, или аз поне много ги слушах. Аз мога да позная, даже имаше случаи и напоследък чувам, това е гъмсата. Аз му знам начина на свирене. Разкажи ми сега ти. Живи, здрави. Дойде Слави или кой дойде при тебе? Ами не, ние откриваме клуб Яд. Тогава нашият оркестър, нашият оркестър. Кой беше този оркестър? Ами много голями музиканти, цигулка, акордеон, голям оркестър. Много голям оркестър. И идват, ние работиме в едно заведение, мототехника. Ама вече, нали, аз имах албум, Марко имаше албум издаден. Нали, аз малко бях на крачка да си се връщам, защото по принцип съм работила, почнала съм като кафанска певица в бивша Югославия. И правиме един оркестър във въпросният ресторант Рай, за който казах. Мой приятел ме завежда там и аз чувам един страхотен оркестър след моите турнета по Югославия, нали? Турнета в смисъл, не съм известна певица, кафанска певица, оркестри. И айде викала да чуеш ни момчета, пък в този оркестър свираше и пееше Нено Илиев. Може би всички знаят кой е той, големия Нено. И ние с Нено се познавахме. Чувам там Марко, барабанис, Гелето, неговия син, сега работи в моят оркестър Жигули в Механа български ритми. И момчетата уникални, топ ромска група, но ти казвам, звучи 2-3 гласа, просто вътре откачаш. И вика, погледни, тук ти е мястото. Викам, как? Обаче шефът като ме видя, те си водили певици, да ги прослушва шефа им на заведението, пък този същия шеф държеше и начепише не чепише в самия ресторант, ами пикнинга. Mm-hmm. И той като ме видя и понеже познава компанията, с която дойдох, леле, това е певицата. Показва, почна на тях, нека, моля ти се И аз станах една песен, той на момчетата вечерта казал, не, искам, плащам. И Нено на другия ден така поговорихме, нали, ясно, викам, те като запяха, аз ми омекнаха краката и така. Защото красива музика, нали, сръбско-циганско, те бяха оркестър Мелодия тогава. То като има свирня, си е свирня. Певеца, няма значение какво е. Нещо уникално. И аз така помислих, но с Нено, нали, се познаваме. Боби, който в момента има студио Рекърдс,
Момчета, с които съм пораснала в музиката, искам да кажа, и ги чувствам като част от себе си, те са моето семейство. Не, но няма смисъл да му правя реклама, всички знаете какъв музикант и певец. И аз тогава бая така се позамислих, после имаше едно така пак на едно по-известно момче, един рожден ден в едно заведение. И аз полека, и то шеф толкова ме обграждаше с внимание, моля ти се, остани, моля ти се. Момчетата ме подпират, като запеят те до мене, нещо невероятно. Даже Марко тогава не беше певец, той свирише на кларинет и сакс. Те си имаха певец, който след това приключи. И те бяха ромски оркестър, всъщност, такава група. Уникални и така полека. И вече групата пък променихме доста неща. Оттам в това заведение дойдоха, няма да споменавам имена, хора знатни, които казаха така: ние искаме, вече след нашите 2 албума в Ара аудио-видео, отделно Марко, Осман, албума се казва Касандра, извинявам се, а пък моя беше Снеги лъч за обич. Повечето бяха кавари от сръбски песни. То аз си го спомням много добре. Не ми остана време, щях да се зарова да извада касетките, имам. Да, всичките ги имам. Да. Всичките аз един мой фен наскоро ми донесе този Снеги лъч за обич. Ма такива сладки песни, ма толкова едно такова, защото тогава по друг начин в студията ги нямаше тези вау хубави неща, дето всеки влиза сега и става. Толкова елементарно беше звученето и толкова инструмент беше по инструмент, гласове по гласове. Този албум е записан при, Бог го прости, Жоро Беков, човек, който имаше студио и даваше, бяха дуонове, стари шлагери едни такова, и той понеже ни озвучаваше и Ненчо идваше, прослушваше нещата как върват, с едни пити записите, ма то така някак си от сърце. Снимките са в едно такова само. На всяка песен имах, Ненчо, да ми върнеш клиповете. Майтапа се. Така се снимаше тогава. И някакво такова изживяване. Имахме танцорки, 2 момичета. И тя пристига в заведението там на мототехника, просто едната. И с един вестник нощен труд и почва да ласи, да скача, да... Викам, Боже, какво стана? Виж, погледни се на първа страница, ле. То е едно такова, изпитваш едно някакво, не знаеш точно какво чувстваш. Защото аз обичам музиката и не съм се стремяла никога, и не съм си го и мислила. Нали, просто исках да пея. Даже, знаете ли, един куриоз ще ви разкажа. Пътувам аз в Сърбия, град Мостър, това е малко преди Сараево. И не малко преди Сараево, не всъщност не Мостър, а преди Мостър и Сараево, там това е Босна. С едни колеги, музиканти, певицата и нещо. И аз почвам с тях работа. Заместваш тяхната певица. Да. Обаче толкова така, с такова желание, с такъв ищак, с такова нещо отивам. Викам аз и вечерта сядаме, шефа на заведението, колеги, те са българи. 2 певици сме, обаче ще докарат сръбкиня певица, нали, защото все пак ние сме Сърбия. И ние сме българки и двете отиваме, пътуваме с басиста, той почина, за съжаление, Иван. Той е ръководител на оркестъра. И сядаме вечерта и управителът там се казва Газда в Сърбия. Нали, тъка, трябва езика, показва ни там се пее лепо, а не лепо. Да. Се казва, има си, нали, като всяка България тук. Дей, не можеш, нали? Да, диалект. Диалект, да. И вечерта поправа там, гледа по тетрадки, защото там така се пееше, отиваш там на твоята маса, той си избира коя песен, бакшиша, който ти е даден, примерно знаеш колко струва една песен и ти пееш, докато ти е платено за 5 песни, 5, ако ти е платено за 10. Могат да ми донесат $1000 или 1000 марки, но аз не трябва да мрът, докато трябва да уважа теб до край. Да, кой си платил? Такива бяха, да, така се работеше, такива стандарти, такива са правилата на играта. И така е честно? Да. И с момче, и аз вечерта, искам, не мога да го слушам даже Газдата и викам, Боже, този човек. И викам на момчета, разберете бе, аз с пари не искам да пея. И бузокара ми, той е известен, Цветан Колев, той е Цецо, той знае с него колко смях с него, забраниха ни да работим, той в момента свири в Мазо, клуб Мазо в Студентски град. Забраниха ни
като станем, защото той нали е с бушката, да сме в един ред, защото ние само се поглеждаме и почваме да се смееме. Напикавахме се от смях двамата. Само с поглед. Нищо не си говорим. Иначе имате много преживявания. Много. Аз такива моменти с тях съм изживяла. С тия момчета. Толкова смях. Той стана и вика. Аз съм пристигнала с едни дисаги, салами, кашкавали от България. Ние живееме в една къща. Оркестъра, храниме се, нали, на обяд, ама те трябва нещо да си... Сега отишли сме на работа. Нали, не сме отишли да на ядене и пиене. И аз всичките тия дисаги, обаче, шефа ни прибра там а момчета в една пристройка оркестъра. Нали, и на мен даже ми забрани да говоря български. И да не общувам с момчетата и доведе съответната колежка, с която повечето да комуникирам, защото пък аз иначе бързо лепа, нали, ако с някой след 3 дена аз ако е някой капацитет, аз след 3 дена. Някакси не че копирам, но просто ми залепат ми ушите такива сами. Влизаш му в енергията на човека. И аз с нея, само с нея да говоря с момчета и соня с мимики. Чудо. Хората репетират, примерно, ние нямаме какво да правим, всеки ден се репетира. Освен това, нали, трябва да позряваш хората, трябва да говориш. Аз си почнах на 10-я ден моите номера. Може ли Лиляно Моме да изпея? Може ли това, може ли онова? Разбираш, ти си при босанци, сръбски мюсулмани, сърби. И ти Лиляно Моме, Лиля. И направо човека на бара как ме гледаше. А клиентите как реагираха? Ми радват се. Да. Радват се, то няма нищо такова. Но те не са сърбите като нас. Те са шовинисти. Те оценяват. Те си искат само тяхното. Ти там изобщо и даже говори му, значи ти интонацията им тяхната. Трябва да... Сърдат се, ако... Не, трябва, разбира се. И аз като ме ядосаха, кафаната е долу, те са къщи. Голяма къща, долу му е кафаната. Кафана Париж, даже я помня, Боже, Резо, дали... Не знам как е там, какво е. И отгоре му е къщата, отгоре са, примерно, бармани, сервитьори, нали, сме наместени така. И долу има и градина. И аз като ме ядосат много. Нещо се изнерва, примерно, защото беше ми малко все пак, нали, носталгия. Викам, Боже, толкова зор за тази Сърбия. Това за първи път отиваш там? За първи път, като отидах, да. Това ми беше при Щапълника и като един кръст и един потник. Париж и като седна така. И отгоре ще се спукат кой да слезе, да ми каже да махна кръста. Те са мюсулмани. И някакси този кръст не върва. Ти добре си ги наредила. Да. Там какви истории имам. Връщам те към Слави, Кукубент и БМК. Дойдоха, намериха ти, казаха, идвай да... Не, значи всъщност ние дойдоха определени хора, няма да споменавам имена, които ни отправиха покана. Която покана на фона, ето сега ти казваш, нали, 30 лева надник, на фона на който 30-50 макс, нали, се работеше, ни предложиха невероятни условия. Казаха ни, че трябва да откриеме един клуб, даже в началото не ни се каза кой е клуба, който ще е Уау в София. И тяхните условия бяха да спреме работа, да си починеме, да работим само около записи, ако имаме и такива неща. И всичко останало. Те ни плащат за това. Може би месец преди да започнеме. Ни беше платен всеки ден, в който... Тоест те ви не имат просто да си починете, за да бъдете... Да си починеме. Договори ни правят, всичко. Нашия оркестър. Ние сме открили бят. Аз съм разпечатила микрофони. Тонколони вътре беше красота. Направено невероятно мераклийската. Една голяма сцена. Коя година това? Не помня. Нали съм ретро. А и съм възрастна. Така че не помня. Ще излъжа. Когато откриването на клуб Бият. За първи път? За първи път като клуб Бият. Да. Това ми отговаря вече. Всъщност там дойде Слави. Ние там се запознахме. Аз даже имам една снимка в един вестник, не помня обаче кой. На първа страница как му давам автограф с моя албум "Снеги лъч за обич". Там се запознахме и всъщност като че ли оттам нещата тръгнаха на някъде, защото ние бяхме чували за въпросните момчета от Кукубент от нашия колега Сашо Роман. Работехме в банки, много сме, не знам вече
чак ме е срам да кажа къде ли не съм работила. В Банкя? Да, Къде там? работехме. Имаше няколко известни ресторанта. Перун? Там. Не. Аз съм работила, много, ще излезе много стара. Аз съм работила в Банкя в Механата. Знаете ли? Не. На времето на центъра Механата и горе имаше ресторант РСВ. Горе работеха Джони, моя колега, обичам го и него, Джонка. Най-веселия ми колега с целия бенд всъщност на брат му Румен Илиев. Те са невероятни музиканти. Даниела, една колежка, която изпя на времето песента Зекие и нея обичам. А пък ние долу бяхме, дет се вика български оркестър. 3 певици, 2 танцорки, сцена и нали, това беше преди... Познахте се с Слави. Запознахме се с Слави. И имате вече Чувахме, оттам чухме от Сашо Роман, който тогава беше оркестър Ромбус. Сашко пеше с една колежка, бяха страхотен оркестър, той свиреше тромпет. И той ни разказваше, че има едни момчета, така, нали, уникални, невероятни, нещо страшно, брат, музиканти до косъма. Разбираш ли, още не бяхме и вече, когато попаднахме там на откриването, вече и те почнаха по-често да идват, нали, беше голямо светско заведение, нали, като атрактивно. Най-вървежното за ония момент. И един ден се разбрахме да се видиме. Отидохме до така наречената конюшната, му викаха в младост, там де репетиционна им беше. Мале вътре вече и оттам започна цялата тази приказка. С щастлив край, с сбъдване на всички мечти, защото аз за себе си мога да кажа, че съм сбъднала всичките си мечти. Най-малкото, което аз съм благодарна на Бог, че е имало случаи, ето след албума ни Секс Машина, Секс Некс е последния ни албум, издаден в БМК, преди да приключи фирмата, компанията, че на награждаванията този голям мъж, този феномен за мен в държавата, Слави Трифонов, прекланям се пред този човек, обожавам го, най-голямия шоумен, тук няма за мене, номер 1 човек, с цветя на колене ми каза: госпожо, аз съм ваш фен. Марко се разплака, Любен Дилов и той бяха в кабинета. С грамотите, ние имаме грамоти, ние имаме подаръци по повод хитови песни, нали, задържали се доста време. Това е много хубаво. Това е страшна емоция. Това е нещо, което нали, ние по принцип музикантите, знаеш, ти си в нашото поприще, душевно изживяваме тия неща. Ние може да настръхна от песен, мога да се разплача, да ми тъкат сълзите от музика, нали, и от радост. И това е едно такова преживяване, този човек, нали, с тези голями, тази величина. Не, това са неща, които благодаря на Бог, на тези хора и на всичко, нали, на Вселената за това, което съм преживяла. И... То си било твоето просто. Да, ти се случва. Да. Нали, сега все пак ти като, нали, знаеш, имаш любим артист, имаш любим певец, ти тръпнеш. Аз, когато хванах ръката на любимия си певец, аз треперех. Аз не знаех как се казвам, примерно. Защото толкова много съм искала да се докосна до този човек. Все едно нещо ще ми... Кой знае какво става. Като малко дете. Аз и сега продължавам да съм така, но за съжаление любимия певец го няма, почина. Някакси това са такива моменти, дето като че ли те ти дават енергия за години напред. Гледах някакви неща. Преди 10 години сте направили 20 години на сцена. Да. Сега, т.е. реално са за около 30 години на сцена. Никой да не мърда. Да, какво от това? Това е супер. Да, ама няма нищо лошо в това. Това е топ. Има хора, които бързат във времето. Аз бързах да порасна. Преди казвах, че съм по-голяма, сега казвам, че съм по-малка, разбираш? Просто има хора, които искат да изпреварят времето. Така че тези всички случки са се случили. Аз по принцип в годините назад съм изпреварвала времето. Сега вече съм
На автопилот. Да, олегнала си. Да. Добре. Сега, какво правиш сега? Сега си работя. Какво работиш? Свиркам си, певица съм. Ма хора, аз никога не съм спирала да пея. Това, че не съм под светлините на прожекторите, че не записвам, че не правя нищо. Не съм се изчерпала. Ето сега, примерно, записвам нова песен, която е за Войводи и Комити. Скоро ще има и клип за нея. Кога очакваме? Мисля, че тук като 10 на 15 дни ще излезе на песента. По-сериозна е. После имам нещо бао, защото всички чакат от мене. Вау! Пък, аз няма как, не мога да ги задоволя с такива мои балади или нещо, което искам. Хора, пее ми се друга музика вече. Харесва ми народната музика, македонската музика, харесва ми песни за маса, някакси, с други неща. Друга информация стигна до мен, че искаш рап песен да направиш. Да. Не, това го искам аз отдавна. Но го искам да рапирам, искам рап песен, но с някои от моите гази-бъзи. Да. Защото ще бъде много... Чух аз. Бао. Значи работиш сега, пееш здраво. Пея в механа български ритми. Къде е това? Чакай сега, къде е това? Забравих улицата. Чакайте, коя улица? Тоест, там всеки ден работите? Център, сега работим всеки ден. Да, сега, когато снимаме това предаване, сме декември месец. На улица 6 септември, сетих се. На 6 септември, т.е. обикновено, ако не са сега пеем всеки ден, коледни. Страхотна механа, тя е механа с традиции. Хората могат да дойдат да хапнат, да пинат, да разпуснат. Много е хубаво, голяма е. Освен това имаме музикално-артистична програма, оркестър плюс диджей. Поздравявам моите колеги, които много обичам. Оркестър Жигули. Ние сме Жигули. Просто помислете кой е този оркестър Жигули от толкова назад във времето. Чакай да те питам, ти наясно ли си, че има вероятност някои от нашите зрители да не знаят какво значи Жигули? Има, нали? Да. Аз исках да е москвич, обаче моят колега Рики предложи, че трябва да бъдем просто оставаме. Оркестър Жигули, така по-хумористично, голяма... По-пеете? Фолклорна, всичко. Абсолютно всичко. Повече наблягаме, нали, на естрада, хора. Хората, българина иска да играе. Българина иска хоро. Българина, душата му е свързана с тази музика. Ние енергийно, ние на тази планета, българите сме ние от най-щастливите хора. Въпреки, че все още не сме го дооценили. Колко сме благословени. С тая райска земя, с нашата невероятна музика. Толкова краища, толкова различна. Феноменална. Повечето това и чалгийка, и всичко, кой каквото си иска. Няма просто, но е много хубаво, много е така емоционално, една голяма елка. И дядо Коледа идва само при нас наистина, с подаръци в нашата механа. Да знаеш, заповядай. Имаме диджей, имаме програма. Кой е диджей? Сега. Сменят се малко. Добре. Въртат се, защото сега всички са... Няма някой. Всички са има, но се сменят. Сега етапа декември месец е малко по-натоварен. Добре. Питам те, защото съм виждал мои приятели там. Да. И всички идват, колеги, между другото. И ти трябва да дойдеш скоро. Добре, познават ли те хората? По-скоро не, друг ми е въпроса. Има ли хора, които дойдат, не знаят кой им пее там? Не. Има и такива, но най-интересното е, че даже сега наскоро имах един случай на едно детенце с баща си, един рожден ден, и той дойде и казва: запознай се с неги, тя е приятелка на майка ти. А всъщност нейната майка, Силвия Сиси, е съученичка на моя син. Израснаха заедно. И на мен ми стана такова едно хубаво. Викам: Боже, аз съм приятелката. Викам: благодаря ти, за което какво ще пиеш. Да, има и такива хора, нали, които... Но, примерно, като пусна някои от нашите песни и вече... защо смятат, че трябва да съм се мумифицирала? Аз просто съм такъв гена. Майка ми почина на 80 години и майка ми цял живот е приличала на Лепа Брена. Майка ми спеше с червило и с навита коса. Такива бяха времената. Кокетна, поддържаща се, нали, така изправена, стъпката може да боли всичко, обаче така. И тя всъщност почина от лошата болест, не от
нещо друго щеше да изкара още. Така че генетично може да си по-така и когато ти си обграден с млади хора, когато почувстваш, защото много е тънко тук мястото, въпреки че аз съм имала проблеми с моите продуценти, да си в кръчмата, да си между хората. Това те храни, това е красотата. Тази енергия има хора, ето, като мен, примерно, които се зареждат от това. Има хора, наистина, имам колеги, които са родени за голямата сцена. Те никога не могат да влезнат. Аз мога сега да запея тук. Мога и акапелно да мина, да обикола. Мога и с микрофони, без микрофони, и с музиканти, без музиканти. Но мене всъщност това ме зарежда. Тази енергия, че дишам вашия въздух, че поемам, това ме удохотворява, задоволява. Някакси това ми доставя удоволствие и това ме тонизира. Така че тук малко вмъкнах, че имах проблеми, да, с господин Трифонов, който каза така, вие, Марко и Снежина, вие не може да ме разберете. Няма как сега да си ям кебабчето, нали, срещу тебе и ти да ми пееш, а аз съм негде руйновино пил и утре да дойда си купа, вика, билет за концерта ти. То е така, окей. Да. Но пък, нали, ние трябва с нещо да се напомпваме. А за мен това е въздуха. Да съм там между тия хора. И аз никога всъщност не съм спирала. Имах само един период от време, когато вече майка ми наистина много тежко, нали, болестта и трябваше да я гледам и съм отказвала без да обяснявам защо. Да си пея в кръчма, защото за мен е кръчмата моята болка, моята радост. Там е истината. Кръчмата си е супер. Там и аз е се радвам, че има... Те много се промениха нещата. Както ти казваш, че преди е било важно да има това разделение. Тоест ти да си звездата, която хората да дойдат да гледат на концерта. Да, не, то и сега е може би така, защото моите колежки, ето сега младите ни звезди и така нататък, те момичета, те не са. Въпреки че като се събереме, дори и те. Знаеш колко е год. Колеги, дай тази песен, дай така на маса, нали? Хубаво искаш. Певеца има нужда да изпее и нещо по-различно и да започне така, дай тази песен. Нали? Не всичко да е програмирано, защото сега ти отиваш на участие, знае се колко време си, ставаш, пееш, раздаваш се, статутково точно определено, нали, твоите неща. И аз па искам да ти изпея твоята песен. Повечето знаят дори кои песни ще изпеят, при договаряне на участието. Те са ги... Всъщност вятъра, това, нали, така да те понесе, това е там, на това място. На сватбата, на палатката, там са тези неща. Това е твоето и то, според мен, е правилното разбиране. Но нали си наясно, че сега има дискотеки, в които има диджеи, които... С нощи с твоят колега съм пяла. Не можах да си намеря моя син Бек на последната песен на Шабан Шаолич. Жал. И Евала, само че забравих му, ние вчера виждали сме само така. Викам, исках да му дам аз да го има. И той вика, намери я. Ми вика, последната песен завърших с нея, пусна ми Симбек и така хубаво се почувствах. Поздравих шефа, имаше останали 1-2 маси. Толкова ми стана хубаво, разбираш? Да. А пък вие сега нескромно звучим, айде на здраве, защото ти така... Аз съм на работа до вечера, ако искаш ела. То това е всъщност силата на един музикант. Разбираш, и в студиото, да, събираме се. Ние знаеме точно, аз съм малко човек, който характера ми е такъв. Може би не е много добре, но за мен си окей. Ако се събереме сега в твоето студио, нали, ние се събираме, защото ще репетираме тази песен, разбираш? Да. А ако дойдеш в механата до вечера и ти хрумне твоята приятелка, жена ти или компанията, някой каже, знаеш, имаш една песен, примерно на баба ти любима, стари шлагер. Примерно говориме. Да. Нали? Едни заспали чувства, Супер. Едно танго ще танцува. Дошла е баба ти, леля ти, хора на години. Там, нали, ти в вдъхновението. Ако сме се събрали на точно определено място, репетираме точно определено нещо и
трябва и действаме по правилата. Някакси аз малко съм зигзаг, разбираш ли? Аз го разбирам, че едното е работа, другото е забавление Работа и по време удоволствие. на работа. Да, работа и удоволствие. Благодаря на Бог за тази работа. Има много хора, е които важно не да могат да го обичаш разберат. Не, абсурд. Дори не мога да кажа сега, времената са много по-тежки. Хората не са. Сега знаеш ли какво? Теб те радва, когато един възрастен човек стане, благодари ти, когато ръкопляскат, когато както се храни в момента, нали, седнал си на чинията и се обърне да те... Това те радва, бе, човек. Ма на това му викаш благодаря. Това е най-истинското. Да. Това, че до някой ще сипе с пари. Не. Това е... Няма какво да се по-късно. лъжеме. Тежки времена. Хората нямат. Ние се събираме благотворителни. Аз винаги съм гледала да помагам с каквото мога. Не съм го афиширала. Българска музикална компания, когато бяхме... Аз имам песен за сираците. Нали, снимахме клип, между другото, БНТ спря, защото провокирам нераждаемост в България. За което аз съм много обидена. Нали, снимахме в дом за сираци. Ние, българска музикална компания, аз, моят цигулар Сали, ходехме, защото ние двамата снимахме, тя ми е самостоятелна, симфония направо песен. Ходим, носим, аз събирам, всеки си е намерил... Ето го Радош, шарката, всички знаеме. Нали, фундацията за неговите деца. Просто всички трябва да си... Ето, на някой нещо, като му се случи, веднага, нали, журналистите тагват да се помогне. Това е много... Живеем в трудни времена. Сега ние не толкова пееме по кръчмите заради парите, хора, разберете го. От любов го правиме. Да, и се поддържаме, не мога да скрия, не казвам, че пея безплатно, но не е това, което е било. Да. За всеки е труден живота, но всеки си е хванал ролето на живота в неговото общество и знае какво може, как. Много колеги сега работят не само да пеят, ние преди само пеехме. Значи аз съм се прибрала в 4 вкъщи. Сега как да отида, примерно, наложило ми се, да, аз работих в цех за сандвичи по време на пандемията. Не го крия. Не ме е срам от това. Няма работа. Беше затворено. За всички беше и живяхме. Стресирах се народа, не само България, цял свят. Нали, всичките тези неща оказват влияние. И всички знаем, че живеем в трудни времена. Хора, бе, мамка му, нека се обичаме, нека даме всичко от себе си. Кой с каквото можеш? Ти можеш да правиш вино. Почерпи хората. Аз мога да пея песен. Ще отида да им изпея безплатно, за да ги да ги зарадвам. Колко старчески домове, колко сиропитали ще има. Нека си помагаме взаимно. И не всичко е пари, хора, разберете. Трябва да има любов. Не става въпрос за конкретното любов между двама души. Любов до нас да се обичаме. Другата любов, която мисля, че е по-важна. Опитваме с Радо да се нацелиме, ама и на него му е трудно. Ама и той ще седне на стол. Ще седне на горещия стол, сигурна съм. Вие ще ме напиете. Сега, как ще пея до вечера? Ще пееш с настроение. Леко подплинала. Да те върна в началото на нашия разговор, когато те попитах колко си готова на предизвикателства и ти се поизхвърли малко, каза 100, помниш? Не съм си изхвърлила. Добре, сега ще ти кажа, имаме някои предизвикателства тук в нашия бар. Добре. Имаш ли телефон? Имам си как как? Добре, сега ще ти разкажа какво е любимото мое и на всички зрители предизвикателство. Да. То е телефонното предизвикателство. Хората, които казват 7-8, им давам по-различни правила. Ще ти кажа твоите правила какви са. Да. Взимаш си телефона и последния телефон, на който си звънял или ти е звънял, му се обаждаш. Изчакай да ти кажа. Добре. Обаждаш му се и... Трябва даже да ти покажа. Не. С доказателство. Това въобще не ме интересува, аз ти вярвам. Да. И му кажеш, здравей, еди кой си. И аз почвам да ти показвам едни думички след това, които ти трябва да вкарваш в разговора. Те са на едни листчета тук написани. И трябва... Само тези думички казвам, нищо друго. Не, говориш си, здравей, как си, аз ти показвам думичка, ти трябва да вкараш в разговор. Не, да му казваш само една дума. Да се помислиш в удницата. Почваш разговор. То вероятно така ще си помисли. Да, нищо нека си го мисли. Да. Идеята е да се удържи. Значи не можеш да използваш
жокера, аз съм тук снимам. Не, да. Да, кажеш, здрасти, току-що ставам и сетих за тебе. Да. И почваш, вероятно ще ми говориш някакви странни неща. Да. Но това е и предизвикателство за човека от среща на телефона. Схвана каква е идеята. Важно е да не се смееш, да не се изложиме. Добре, няма да се излагаме. Ще стискам. Окей. Готова ли си? Готова съм. Само така ще го сложиш на високо говорител, Добре. да мога да чуеме. Айде да видим какво ще стане сега. Последния номер е колегата ми, с който работя. Това е много добре. Това е оркестър Жигули. Допреди малко сте били заедно. Да, до 4. И се чуваме, като се прибираме, прибрали се. Ало, здрасти, Риконче. Здрасти, да кой не бутна? Разбира се, събуди се, крем брюле. Да. Папаш крем брюле? Като черна нинджа съм, пиленцето ми. До вечера много ли е пълна механата? Вау, чак нинджа и да сме в повече. Да, пълно е. Ще имаме пингвини, нали? Пингвини? Може и пингвини да видим. А знаеш ли какво имаш ли антифриз в колата? Че заваля сняг. Мисля, че имам. Защо ти имаш ли? Как ми се яде сладолет? Сладолет? Обичаш да ближиш? Да. Знаеш ли какво вече ще мина на диета? Лимец. Ще ям лимец. Какво да ми си овца? Ще посеш. За кучето трябва да купа памперси, защото стана студено и не знам какво ще правя. Трябва... И си кучегледачка, голямо се известна с това. Да. 2 трябват ми, още 2 искам зоологическа градина. Още 2? Да. 4 искам. Лилчето, нали си купи ново кученце, ще я помоля, като роди кученцето да ми подари 2. Ще й купя роза. За до вечера. Купи, ако искаш и 3. До вечера мисля да пия мастика сайрян. Мастика сайрян. Ще откача. Мастика сайрян. Да. Знаеш ли отсреща срещу нас на тия къщите керамида е паднала? Боже, ти и къщите ли следиш къде са керамидите? И да не забравя да ти кажа, че ютията ми изгоря и нямам с какво си изглада роклата за до вечера. Благодаря, спокойно. Ютия? Да. А знаеш ли за Теменушка нещо? Теменушка? Не се сещам коя е тая. Още позната ли е? Да. Мяу. Годежен пръстен имам, да ти се похваля. Имам тайна връзка. От кой този път бе, Боже Господи? За 1 месец не станаха ли 3? Микрофона в тебе ли ми е? Леле, Господи, не го ли прибра с нощи? Пя до последно ти. Леле, катализатора на колата. Знаеш ли, че нещо май ми дава бръм? Ма какво ще става с тези катализатори? Ще го махнем като бръмчи, готово. И как ще карам без катализатор? Боже, колко те обичам, Рики, обичам те. Знаеш колко те обичам. И аз те обичам много. Рики, обичаме те. Всички. Ти ли къде си? Тайна майна. До вечера. Тайна. Айде, понясвайте си тогава. Страхотно. Вие червено вино, щупих колата. Въобще ще ти обяснявам после. Мамо. Много е страшно. Ще се женя, няма да се женя. Леле, много се разби. Ама той обаче сериозно си поема нещата. Ние с него много се смеем. Той като каже, много ми е скучно с неги, хайде да се смееме на някой. Викам, добре. И влизаме обикновено в кухнята. Много се смеем. Много добре беше. Добре, я ми кажи, случва ли ти се... Връщаме се към нашия разговор. Да. Ти преди малко спомена, ама кажи ми, случва ли ти се да забравиш текста на песента? Оле, как да не бе, чу. И какво правиш тогава? Измислям си. Аз по принцип си измислям. Сега ще ти разкажа една случка за един рожден ден във въпросните кошари. На шефа на Колко Динев беше рождения ден. И даже тогава и Беба Динева ми се скара. Има една сръбска песен, Роджен дан, тя е на един Казанова, който не е толкова, нали, той е много известен и голям певец, но не е така по телевизиите. И аз сега
Ката-мъката бяхме превела на Коко песента и той знаеше, между другото беше много хубава песента, за рожден ден и той е неговия рожден ден. И аз се започвам сега, обаче аз знам само един куплет от тази песен. И съответно втория куплет е по картинка. И почвам. Разказва се във втория куплет. Това е моята кафана, моята кръчма, това са моите приятели, щастлив съм, че са до мен, разбираш ли? Да. Текста. Майка му идва. Пак напипавика любимата песен на Коко. Пак му взе парите. Та песен въобще. Разбирате ли, хора? Аз не знам какво. Нали, просто си съчинявам в момента. Измислила, да. Нямам, аз не знам повече от първи куплет на тази песен. Пак, ето Снежина, пак оцели Коко в десятката. Пак му взе парите. Да, виж каква хубава песен. Леле, викам ужас. Направо. И ние се гледаме Венера, те ще ни работихме всичките там. Ти можеше да кажеш, че е авторска. Ама не, ние сърбофили сме там. Музиканти всички знаят, че това е на Горан Казанова песен. Разбираш ли? И някакси аз така си, даже в по-свободното време, като няма много хора, викам, я дайте момчетата, я дайте. Ти знаеш ли, като се прибирам от Сърбия и попаднахме там на едно заведение, дето участие имаше Шабан Шаулич. И Цвето той я изпя там. И аз оттам, без дисагите и направо в кошарите отварям вратите, те, нали, такива дървени. Да. Штрак! И те са, колегите влизам, закъсняла съм, ама си отивам на работа. И се качвам горе на Генчо, викам така. Сега. Кад съм пошла от Цвето. Не! Какво? Викам, Гена, ако не, аз излизам. Там заставам и почвам да пея. Ти ако искаш свири. Ако искаш, викам, това си вече той. Стежно. Такива майтапи. Направихте, нали? Да. Джина Стоева беше тук преди някакво време на гости. Тя е страхотна. И я питах същия въпрос и тя каза, и пак по същия начин импровизирам, вика често пъти. И сега забравих текста на песента и вика идва припава и аз продължавам. Да, разбира се, няма нищо лошо. Аз вчера вечерта в механата, в ритмите при нас, имаше девойки, банкова институция, банкет. И аз как си им пеем, защото, нали, в началото естради, там корцата, и вече дойде топлата част, аз така му викам топлата част на вечерта. И те си танцуват, а то е една наша девятка. И аз в момента включвам, после ще ти разкажа пък какво направи шефа. И аз в момента включвам, че ние имаме с Марко една песен. Банка, банка, гори, сметката ми плаче. И та шефката на колона само... Викам, момиче, извинявайте, това е моя песен. Но забравих втория куплет. Каза го. Накрая шефа вика, на Рики, на моя колега, не ме интересува, искам една песен за метла, да ми изпееш точно сега. Да. То било Зайченцето бяло. Песен за метла, да ме теме, че си тръгват хората. И господин Коларов пя, и Рики пя. Ние всичките я пееме, нали? Той вика, от утре всяка вечер ще поздравяват. Нали? Ще дойдеме. Ще дойдете, как да не. Аз викана. Да, ще дойдеме. Добре, аз имах още въпроси, виж как хубаво си говориме. Да. Има ли нещо, което искаш да кажеш, така, без да съм те попитал? Какво да ти кажа, освен да ти пожелая щастлива нова година, весели празници, повече любов, много здраве, дай Боже да има песни, закачки, майтапи, да няма война, да няма безводие, да няма... Сам хубави неща да ни се случат, хора. И повече се обичайте, дайте да си помагаме. Дайте да се обичаме. Ние българите сме топли хора, балканците по принцип сме такива хора. Такава кръв тече в нас. Любов, здраве, благоденствие. Добре, много хубаво беше това. Разбрахме механа Български ритми на 6 септември. На 6 септември. Там могат да те видят фенове. Да, заповядайте. Този месец всеки ден почти. Това е декември. Отделно си имам моите си ангажименти. Движиш се по песента. Да. Клип, песен очакваме. Песента е моят живот, да. На една много хубава песен, Брате се казва. Песен за войводи и комити. Нещо по-така различно, защото от времето, нали, плюс хубавото Маре, което всъщност моят колега Рики, който чухте, има вокали с мене, помогна и за текста там, прибавихме още един куплет, защото е хороводна.
такъв в воеводски, защото си представям една хубава механа, една хубава танцова формация, отсреща една камина, едно червено вино. Задушевност. Песен за войводи и комити. И аз си представям тук от моето село един лав. Жена, дай ножа да гръмна. Тъй. Да, точно. Наточи ми, мили брате, лутата ракия. Да. Добре, това е. Продължаваме напред. Ти каза, че си готова да участваш ще издам. В нашия проект в арената. Разбира се, че съм готова. Има време. Много ми беше приятно. Казах, че съм 100. Много ти благодаря за това участие. За мен беше изключителна чест и удоволствие да си тук. В бара да се посмееме, да си кажем някои неща. И някой път пак. Някой път пак, разбира се, удоволствието беше изцяло мое. Благодаря ви за поканата на теб и целия екип. Пожелавам ви само нагоре и напред. Благодаря. Чао, хора. Чао. Ако все още не сте се абонирали за канала, абонирайте се, напишете някакви неща и до скоро. Чао!